Diltu Star Bishnov u meseca maja i blo gazda za ansambla Bulgari od Sofia Bulgaria. To spurčut ansambl i predstavil i den huban spektakol sastaven od bulgarski pesme i od bulgarski gre sas idno izvonredna hubanka koreografije. Jusno! Barem tijera! Thank you.
Нашия ансамбъл е професионален ансамбъл, т.е. тези хора работят това. Да танцуват, да пеят, това е тяхната работа. Но днес ние тук не сме дошли да танцуваме, защото това е нашата работа и защото някой ще ни плати за това. Ние сме дошли днес съвсем безплатно от България да играем специално за вас, за да покажем, че ви обичаме. Thank you.
More.